В това видео ще отстраняваме проблема с косопада. Ще ви дам готов протокол за поведение, за да може по най-бързия начин да се справите с този неприятен проблем. Косопадът е един много неприятен проблем, който засяга голяма част от жените в някакъв етап от живота. В днешното видео ще разгледаме един определен тип косопад, въпреки че са много видове. При този тип косопад косата постепенно изтънява, губи своят гъстота, блясък, еластичност, става накъсана. Това се случва много плавно и постепенно и минава време, докато се усетите, че нещо не е наред. Друг вид косопад е случай, при който може изведнъж да ви се появи някакво петънце по скалпа, в което изобщо няма коса. Може да са няколко, може да е само едно и да нараства. При този случай ви съветвам да си направите много обстойни изследвания, за да нямате някакво възпаление. Обърнете особено внимание на зъбите. Да, правилно чухте зъбите. Ако имате някакво възпаление в корените, мисля, че се казваха грануломи, може да не усещате болка, да не подозирате за това, но това възпаление със сигурност няма да мине от само себе си и ще ви задълбочи проблема с алопецията. Ако проблема се реши бързо и на време, проблемът с косата ще се реши и той от само себе си. Затова прегледа при зъболекар е много важен. Друг вариант на косопада е, забелязвате, че изведнъж започва да ви капе много силно косата. Това се случва рязко и няма как да не пропуснете. Тази ситуация може да бъде предизвикана от някакво натравяне, тежки метали, много силен стрес, който да е повишил стресовите хормони. Също причината може да е, ако сте приемали антибиотици поради някаква причина за много продължителен период от време или някакви други по-агресивни лекарства. Но в случая, когато се отстранят и се прекрати лечението с антибиотици, логично спира и самият косопад. Но ние ще се върнем сега към нашия случай, който ще разглеждаме. Първото нещо, което искам да ви посъветвам е: не бягайте до аптеката или до магазина да купувате всякакви възможни мазила, хапчета за косопад. Най-важното нещо, което трябва да се направи, е да установите каква е причината, която го е предизвикала точно за вашия случай, защото каквото и да купувате, ако то не е подходящо за вашия проблем, няма да ви помогне в никакъв случай. Само ще си похарчите парите. Започваме с решаването на проблема. Първа стъпка е: отивате на преглед в трихологична клиника при лекар-трихолог. Правилно разбрахте, не при дерматолог, както правят доста, а при трихолог. Ако не сте чували, това е лекар, който се занимава само с косата и с скалпа. Там ще ви направят много обстоен преглед на скалпа и на самата коса и ще ви назначат допълнителни изследвания. Но ви съветвам, за да бъде максимално ефективен този първи преглед, да отидете там с готови изследвания, които да покажете още на първия преглед. Те са много важни за лекарите. Защото причината за косопада много често е някакъв вътрешен проблем. И затова е хубаво лекарите веднага да погледнат вашите изследвания, да могат да стъпят на тях и ако преценят и тези изследвания не са им достатъчни за да установят причината, ще ви назначат нещо допълнително. Ако усетите, че има някакъв проблем с хормоните, с половите хормони, най-вероятно ще ви пратят и при лекар-ендокринолог, но това вече ще е на последващ етап. И в това видео ще ви изброя изследванията, които е важно да подготвите преди този преглед. Тук съм подготвила списъка с изследванията. Виждате, не е много кратък, но е много важно. Без това нещо няма да се реши проблема. Ще ги прочета подред и най-вероятно в видеото ще ви покажа снимка след това допълнително, за да може по-лесно да си ги запишете тези неща. Започваме първо с половите хормони. Изброявам ги: естрадиол, пролактин, общ тестостерон, прогестерон, фоликулостимулиращ хормон. Знаете, дамите знаят, че тези хормони се изследват на определени дни от цикъла. Това вече допълнително ще си ги проверите. Изследванията ясно е, че няма да станат за един ден. Продължаваме нататък. ТСХ, тироид стимулиращ хормон, за да проверим щитовидната жлеза, защото понякога и тя може да бъде причина за косопад. Трябва да допълните към това изследване и антителата ТАТ и МАТ. Много често това изследване в повечето лаборатории е в пакет. Следващия хормон може да не сте го чували. Паратиреоиден хормон. Това е хормон, който регулира калциевата и фосфатната обмяна в организма и понякога той също може да бъде причина за косопад. Следва един малко труден за изговаряне хормон, за по-кратко е DEA-S или дехидроепиандостерон сулфат. Задължително се проверява. Следващото изследване е
скорост на утаяване на еритроцитите. Това е индикатор дали има някакво възпаление в организма и ако е завишен, най-вероятно ще бъдат наложащи и допълнителни изследвания. Следващото, което трябва да се провери, е микроелемента мед. За него ще вметна, че неговият дефицит много се отразява на косата и първият индикатор е ранно побеляване на голяма част от косата. Много е важен за косата и затова е хубаво да бъде в норма. Следващата група изследвания са за анемия. Отново тук в повечето лаборатории има готови пакети, което ще ви улесни. Аз ще ви изброя нещата отново, които трябва да се изследват. Преди това искам да поясня, че желязото е много важно за косата. Хемоглобина също. Двете неща са свързани, знаете. Ако сте в дефицит на желязо или хемоглобина, по-скоро, ако ви е по-лесно така да ви е нисък в продължително време или все е към долна граница, така може да минат няколко години и изобщо да не установите, че сте в дефицит на желязо, но това със сигурност ще ви се отрази на косата и ще забележите след доста дълъг период от време. Хемоглобинът пренася кислорода до всяка една клетка. Ако кислородът в кръвта ви е малко, той няма да достига. Сами се сещате, че всяко нещо има нужда от кислород. Ако вие не доставяте кислород до корените на косата, сещате се какво се случва. За анемията започваме желязо. Първото нещо задължително, което трябва да изследвате. Хемоглобина, той ви влиза в пълната кръвна картина, да не се преповтаряме. Следващото е желязо свързващ капацитет, също е необходим за лекарите. Третото изследване от групата за анемията е феритин. Най-вероятно не сте го чували, но това е много важен индикатор, ако имате косопата. Феритинът е желязо свързващ белтък и общо взето съхранява излишното количество желязо в кръвта и при нужда, той го складира и при нужда, ако хемоглобинът ви падне или сте в недостиг, го освобождава, но само ако има какво да освободи. Затова трябва да проверите дали не сте към долна граница, може и под долна граница, защото това ще бъде определено проблем. Ако феритинът ви е нисък, съответно и желязото и хемоглобина, с каквото и да си мажете косата и каквито ампули да слагате и каквито и добавки да взимате за коса, просто косата ще продължава да си капе и да изтънява. Границите на феритина са доста широки, от 12 до 150 нанограм в милиграм. Хубаво е да бъдете по-към средата. Според доктор Изабела Уенс, чела съм нейни публикации, за да ви спре косопада, феритина трябва да бъде над 40. А за да започне активен растеж на нова по-здрава коса, тя твърди, че стойностите трябва да бъдат 70, което виждате, че е по средата, но аз това съм го чувала от други лекари, че всяко едно изследване е най-добре да бъде по средата. Точно за това са дадени тези граници. Ако нещо е към едната или към другата граница, бройте го, че понякога и преминава границата. Като цяло феритинът и желязото са много важни за функционирането и на щитовидната жлеза, както и на целият организъм. Просто ако желязото ви е в дефицит, това ще ви създаде редица други проблеми и съответно коригирането на този проблем, всичко ще си влезе в норма постепенно. Има един особен случай, за който трябва да обърнем внимание. Възможно е желязото да ви е в норма, хемоглобинът да е в норма, но феритинът да е нисък. В тази ситуация е добре да си направите допълнително изследване за бактерията Helicobacter pylori. Ако по принцип си проверявате редовно хемоглобина и пускате пълна кръвна картина и ви е 125-130, повярвайте ми, това изобщо не е гаранция, че не сте изпадали или периодично не изпадате в дефицит на желязо. Трябва да се направи пълния пакет за анемия. Ако случайно са ви установили проблем с желязото и след направена консултация с хематолог са ви изписани таблетки, последният съвет от мен е никога не смесвайте добавката желязо с прясно мляко или други млечни продукти или изобщо храна. Винаги го приемайте на гладно. Може да добавите малко витамин С, защото това много подобрява усвояването му и никога не смесвайте с други добавки, особено с магнезий. Желязото винаги е добре да се приема самостоятелно. Това съм го научила от лекар-хематолог, как правилно да се приемат добавките. И така, връщаме се обратно в клиниката по трихолога, че много се отплеснахме с изследванията. След като вече сте готови с всички тези изследвания и сте преминали прегледа и сте ги предоставили на лекарите, най-вероятно вече те на 99% имат точната диагноза и са установили вашият проблем. Ще ви назначат съответно допълнителна консултация, ако се налага с лекар. Ще ви назначат ампули, могат да преценят и мезотерапия като малко по-агресивен метод, за да стимулират растежа на нова коса. Най-вероятно добавка ще ви препишат или ампули. Оставете тази преценка
на тях, какви ампули ще бъдат подходящи за вас. Не отивайте да си купувате сами каквото и да било да го мажете на косата си. Това трябва да преценят лекарите. Спазвайте стриктно техните указания и след 2-3 месеца, ако прилагате правилно и редовно ампулите, няма как да не забележите просто растежа на нова, по-здрава, по-плътна и по-блестяща коса, но трябва да мине малко време. Не става за една седмица. Всяко лечение се отразява на новите космчета, които се формират, а на тях им е необходимо известно време, за да се покажат, за да може и вие съответно да ги видите. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Надявам се да съм била полезна.